събора. В цяла България се пее песента «Рада Радомирка». Хората вече толкова добре познават текста и музиката, че мнозина си мислят, че песента е народна. Тя обаче си има автор и той се казва Георги Гьоловски. Негови са текстът и музиката. Той е и първият изпълнител. Впоследствие песента се запява от мнозина професионални изпълнители и самодейци. Тази трава зелена, мислива е косена. Радомирка наоколо, води оро уколо, оро води засмеяна. Започваме от там нашия автор, муза Резлива Радомирска, да поясним за какво става дума. Не става въпрос за радомирската муза, а става въпрос за една от най-новите ни песни. Ми песни, но казвам ни, защото заедно с моя син Роман Гьоловски я пееме. Музиката е моя, аранжиментът е на Роман, а текста е на един наш приятел и съмишленик, съратник Николай Вучков. Вече я пея на няколко места, има добър отзвук. Искам също и да допълна това, че винаги преди да тръгна към издаване на песни или реализиране по някакъв начин, поне 2-3 години преди това ги изпълнявам по събори, по участия и ако видя, че нещо не тръгва толкова както трябва да тръгне, се отказвам. Така че тая песен от песните, които още в самото начало тръгна добре, 8 песни сме записали до сега, може би още 2-3. Дали ще пустаме албум или една по една ще ги пускаме сега вече с интернет, нещата стоят по друг начин, ще видим какво точно ще правим. Но друга песен, която е нова и още не е популярна, се казва Огънят. Тя е пък под текст на Добринка Младенова, една моя фенка, която също пише много стихотворения. Не са издавани нейните, докато на Николай Вучков са издавани стихосбирка, ще видим, нейните не са. Но от тях избрахме Огънят. Имам също по текст на Людмил Вълчанов. Това е един наш поет, чието име се радвам, ако се подсетат нашите слушатели. Лимдюл е неговия псевдоним. Песента е направена 1908 година. Текста. Музиката направих аз и тя се казва Църно-расо. И една вече песен, която се надявам, че и на теб ти направят впечатление, тя се казва Дръз се земил, която също вече я пееме тук там. И се надявам и нея да я включим в този албум или в тая поредица от песни. Тя също е по мой текст и музика. Аранжиментите всички са на моя син Роман. Той пее дуети в някои от песните. Сватба се прави. Укада хитна сестра е твоя, а ето става съпруга моя. Цяла България фолклора си е много богат, но така аз най-любимо като да ми дава идеи за правена на песни е не само Радомирско, а да го кажем Струма извирал някъде и се влива някъде по поречията на Струма, Струмска слава. Значи около Струма всичко ми е много, много, много близко и ме вълнува. Много, разбира се, харесвам всички песни на страната. Изпълнявам като певец родопски песни, много, много родопски песни. Македонски, кой ли ми изпълнява.
И аз съм от тези любители, които са пяли цял живот македонски песни. Но авторските песни се опитвам да бъдат максимално близки до шопската основа, да кажем, с леки допълнения, за да има, да е по-съвременно, да не е чист фолклор, което е много хубав, но все пак не мога да вълнува голяма част от публиката. Пък, както казаше един мой продуцент Гошо, казва, ние все пак трябва да си храним и децата с това пеене. И за да може това да правиме, слагаме и още по-красиви неща, допълваме, доразвиваме. Много обичам и фолклора на краището, Кюстендилското краище. Познавам фолклора на Димитровград, Босилеград, Старпос, до Куманово са шопи. Сигурно знаят нашите зрители, че там не са македонци, а шопи. И правим някакви комбинации. Опитвам се да разширявам влиянието и много ми се иска да ни харесват и на Балканите. Първите песни, които ми бяха хитове, не беше Рада Ромирка, първо беше Русалина. Ако си спомняш, имаше една соколица с крила огън гаси. Те бяха преди Рада Радомирка, защото те са от 81-а година, а Рада Радомирка от 86-та. Тя беше станала хит по сватби, пееха мои колеги, но не беше толкова популярна. Популярна почва да става чак, когато издадохме на касета. Тогава нямаше дискове. 96-та година беше първата касета, която отпуснах, и Рада Радомирка беше в нея. Там беше Русалина, там беше Соколица, там беше Пари Пари, също беше дълго време хит. Имаше една песен Цветелина и тя така се беше задържала. Но Рада Радомирка извади най-голям късмет. Защото, както казва, значи човек не е сигурен коя е късметлийската песен. Тя е пята от мен на събори, на сватби, може би 3000 пъти. Нали? И така, но понякога са възхищавали на други песни повече. Но в крайна сметка тя някак си, понеже е най-близка до нашия фолклор и е най-лека за възприемане, за разлика от някои други мои песни, може да се пее от по-голям кръг почитатели. И такъв късмет извади, с помощта, разбира се, и на моята колежка Ива Давидова, която аз записа, и тя пък много така амбициозно я разпространяваше, и цяла България разбра за тая песен, и малко са късметлиите, може би, които могат да се похвалят с такова, без да искат с такова нещо, че една песен се пее от самодените състави в страната, тя се изпълнява от професионални певици, първо като Ива, като Валери, като Поли Паскова, сега чух, че и Костанинка Танчева, дето Сите българи пее, изключително добра певица, и тя прави. Не е записала цялата, но има едно телевизионно предаване, в което участва, с което изключително добре изпяла и свирено добре с битов оркестър. Така че това са професионалисти. Да не говорим за хората, които са самодейците, които почти във всеки град има самодейни групи, които я знаят. Ми това е едно удовлетворение, което човек не може да го предвиди и не може да го заплати, за да стане. На Рада Радомирка съм автор и на текст, и на музиката, и по принцип в всичките 40 или колко си песни, които съм издал, най-вече и музиката, и текста са мои. С малки изключения, ето сега вече казахме за Николай Вучков. В първите албуми Здравко Георгиев, един мой приятел, имаше Пари Пари, имаше 3-4 песни. Но те са така, 7-8 песни са с мои приятели текстовете, а
Имам по Евтим Евтимов една, а повечето с всичко е с мои неща. Не, защото популярни песни от рода на Рада Радомирка в един момент, като че ли се забра за автора, едва ли не тя става народна песен. И сигурно много хора от хората, които я изпълняват навсякъде по страната, сигурно и не знаят. Да, вероятно и не знаят, но все си мисля, че може би по-ценно е, ако песните ти ги знаят, па след това да ти научат името, защото това показва, че си вървял пеша отдолу към твоето връхче. Нали, все пак всеки човек си има връхче. Ако първо ти научат името, а паката, кой беше той, какво правеше, дали пееше, или свиреше, или продаваше некъде нещо, това мисля, че означава пускане с парашут. А човек, когато се качи на собственото си връхче с парашут, може да не може да слезе, защото не знае пътечката надолу, ще му се може да скача.